Здравейте! В този видеоклип ще покажем как в футъра да направим колонка с линкове, т.е. да направим меню. За целта влизаме в съдържание на сайта меню, избираме таба озаглавен долно меню и създаваме ново. В случая ще озаглавим нашето меню с думата меню. След което натискаме запазване. Връщаме се в уебсайта, за да видим изменението. Рефрешваме. След като зареди, виждаме, че се е образувала нова колонка, която в случая още е празна. Връщаме се в административния панел и натискаме на подкатегории. В конкретния случай ще създадем нова подкатегория, която искаме да води на начална страница, затова я кръщаваме начало. Избираме начало да води към начална страница и надаваме запазване. Създаваме втора категория, втори бутон в менюто, който ще го кръстим галерия. Него го избираме да води към модула галерия и даваме запазване. Ето виждате, автоматично системата разпознава, че това е модула с галерия. Създаваме ново, което искаме да го насочим към новини. Може да го кръстим новини или блог, или любопитно, няма значение. Натискаме запазване. В момента го създадахме като обикновена страничка. Ако искаме това да го насочим към новини, даваме редакция. И в избери страница го насочваме към модул новини. След което даваме запазване. Виждаме, в случая не е вече обикновена страница, а вече насочва към новини. Натискаме създай ново. Искаме един бутон, който да се казва доставка. Доставка и плащане ще го заглавим, който ще е обикновен, след което даваме запазване. Онлайн магазините е необходимо да имат и общи условия, затова ще създадем един такъв бутон, озаглавен общи условия. Натискаме запазване. В случая, ако искаме да приоритизираме и да поставим общи условия преди доставка с влачене, drag and drop опцията, можем да разместваме самите редове. Както ги подредим, така ще се визуализират в уебсайта. Връщаме се на начална страница, рефрешваме. След като зареди, виждаме създадените категории от нас.